Антична и късноантична крепост, град Белослав. Антична и късноантична крепост е имало на територията на град Белослав. Тя е служила за охрана на моста или брода, по който е преминавал античния път, който идва от север от Доросторум и Изълдапа, а на юг през Дюлинския проход отива към Анхиел и Месамбрия Понтика. Този път е използван през всички периоди напред във времето, включително и през Османския. Първоначалното османско име на Белослав е било Гебечи Боас, като по-късно Боас изчезва и остава само Гебече. Това показва, че тук е имало проход. Останките от твърдината вероятно са били унищожени, когато е бил прокопан канала, свързващ Девненското с Варненското езеро, който в тази отсечка е широк 240 метра.